Здравейте и добре дошли в моят канал. Ако сте нови, здравейте. Това ще бъде влог. Това не беше знам. Да, знам. Това е може би седмото видео, което снимам. Ама дръж се естествено. Здравейте, като някакъв превъзбуден идиот. Какво искаш? Здравейте, това е моето ново видео. Здравейте, това е моята... Здравейте! Това е като се сложи такова окончание накрая. Здравейте! Това припадаш, брат. Влог от Португалия. Освен тук в YouTube се подвизавам и в Instagram, като в Instagram съм доста по-редовна, доста по-често качвам съдържание, така че ако не сте ме последвали там, последвайте ме, защото е голяма грешка да не ме следвате. Както и да е. В Instagram получих много въпроси, какво правя в Португалия, защо съм там, сама ли съм и къде са моите приятели. Всъщност, отговорът е, че аз съм на стаж в Португалия към една агенция Elfi Tours. Тя е над 25 години на туристическия пазар и е изключително популярна. Аз съм там като стажантка и ми предстоят две пътувания. Едното е в Португалия и другото ще бъде в Тайланд, което предстои след няколко дни и аз нямам търпение да замина. Така че последвайте тяхната Facebook страница и разгледайте техния сайт, тъй като имат много програми, може да си харесате някоя програма и след време аз да бъда вашият водач на тази екскурзия, която сте си избрали. Гледайте влога, ще бъде интересно и се абонирайте, тъй като в днешно време това е доста важно. Все пак трябва да ви излизат и следващите ми видеа. Насладете се на гледането. Здравейте, приятели! Аз сега излезах на разходка в Лисабон. Малко късно се настаних, но се разхождам. Ето в момента съм пред една огромна сграда, която е всъщност арена. И доколкото разбрах, всеки четвъртък или веднъж в месеца в четвъртък, тук има бикоборства. Влизаме ето тук, под тази арена, а отдолу има нещо като изградено като мол и има много магазини, супермаркети и магазини за бързо хранене. Следете следващите видеа да видите какво ще нямам, като умирам от глад. Току-що ни дойдоха яденетата. Аз снимам влог. Това е с две традиционни ястия. Да. Пращам ти поканка. Добре. Нямам търпение да ям, защото цял ден не съм яла нищо, а сега е някъде към 8 година вечерта и не съм яла нищо. Взимам си и боровинки след вечерята. Добро утро! Втори ден в Португалия. Лисабон. Днес ще има панорамна разходка в Лисабон и цял ден ще прекараме там и нямам търпение да ви развета и там, из Лисабон. Оправих се и отивам на закуска, едновременно докато се оправях, си бях пуснала португалско регетон. И в ритъма на музиката се оправях, а сега отивам да закусвам. Вече съм в църквата на манастира и вижте колко е красиво. Не се вижда особено, но хубаво е. Току-що излезнахме от манастир Жеронимош. По-скоро ние бяхме в църквата, но сега отиваме до една пастелария, където ще ядем най-традиционният десерт тук в Португалия. Нямам търпение да го пробвам. Аз обичам да хапвам, така че наистина нямам търпение. Разхождам се
приятели, из улицата на Лисабон. Грабнала съм си чантата, защото разбрах, че тук има много джипчи, като в Испания, особено в Барселона. И си разглеждам, имам още малко време, свободно време. Излезнах на много хубав площад и там долу ще бъде реката. Ето е ярката. Много е красиво. Това е продавача на лотарийни билети. Чака да го взимам, да го пипам, да го галя, да спечеля от лотарията. Преди малко се прибрах в стаята ми в хотелчето след цял ден на разходки в Лисабон. Нямам крака, наистина. Минах през един супермаркет и си напазарувах боровинки. Нямам търпение да ги ям наистина, просто така да се плосна и да ям боровинки. Обожавам. Слушам си някаква португалска песен и си ям боровинки. Май ми е много добре, наистина. Гледам спогледата там. Ето ме. Добро утро! Втори ден от Лисабон. Или по-скоро трети ден, но не пълен. Днес ще ходим до Фатима, до Баталя и до Назаре. Така че денят ще бъде много интересен и ще посетя доста красиви градчета, особено Назаре. И нямам търпение да ви разведа. Днес съм малко така като мартеница за закъснение. Между другото днес е 3 март. И за първи път, може би, откакто се помня, прекарвам 3 март, ден на освобождението, извън България. Така че честит 3 март, честито освобождение от турското робство. Добро утро! В момента съм в град Фатима и градът е известен с градът на пророчествата, тъй като една легенда гласи, че 3 овчарски деца са видели Дева Мария в някакви бели бремени и тя е предрекла някои важни събития, които в бъдеще са се случили. Като този град също така е известен център за поклоннически туризъм, тъй като в определен период от годината много поклонници идват тук и се преклоняват пред Богородица. Нещо традиционно за този площад е ето тази пътека. Както виждате, хората тук ходят по колене. А защо ходят по колене? За да могат да изкупят своя грях и грехът на хората в ада чрез своето страдание. И това го правят вярващите хора по този начин. И тази пътека е доста дълга и мъчителна. В момента сме на един манастир в Баталя и сега ще влезем в него и ще ви покажа кадри отвътре. Гледах TikTok видеа и е много красиво, има супер хубави градини. Искам много да снимам на тях. Ако успея да намеря някой да ме снима на тия градини, ще бъда много благодарна и ще станат много хубави снимки. Ето го. Изглежда много, много, много красиво. Welcome, dzień dobry. Pile kamara. Yes. Welcome. Приятели, в град Назаре сме и искам само да видите какво ще ви покажа в момента. Гледайте. Погледнете каква красота. Вижте. Уникално. Приятели, отивам там долу.
Отивам. Тичам, после не знам как ще се качвам по тия стълби, но отивам долу, защото кога пак ще отида долу до океана? Преди 2 години е имало вълна, която е била 32 метра висока и най-известният сърфист в света е карал тук сърф. Отивам. Вече съм долу. Завийте наляво. Стигнах плажа. Уличките са ето такива. През цялото време си държах така горнището, защото ми пада като тичам. Слизах надолу по стълбите. Супер, бързам. Уоу. Там горе бях до броени минути. И ми казаха, не слизай. Нямаш време. Току-що открих едно местенце, една будка, където продават ананас. Аз в България ядох ананас, но не е сладък изобщо. А този, който продава тук, е абсолютно същия като този, който съм яла в Survivor. Уникален е и ме хвана носталгията, как преди всяка битка нагъвахме 2 парченца ананас ни даваха преди всяка битка. И това ни беше за ни подсилят малко енергията. И в момента ям абсолютно същия ананас и не мога да повярвам. Наистина. Уникално е. В момента се връщаме вече към Лисабон, но наминахме през едно градче Обидуш. И е пълно с хора, понеже е фестивалът на шоколада. От 1 до 17 марта има фестивал на шоколада и е мазало. Сега ще ви стигна да видите какво става на въпрос. Това има алкохол, изобщо няма да ми хареса, но нали е традиционно и местно. Спрях пред едно магазинче за пастело. Това е един техен традиционен... Маля, ще да го изпусна. Тяхно традиционно хапване. И това представлява картоф пасиран, заедно с някаква риба. И вътре, когато се разцепи, има някакъв вид кашкавал. Бай-бай! И да, чакай да покажа как всъщност изглежда. Ето го. Нямам търпение да го пробвам, ето сега ще го пробвам. Тук има супер много хора, на валица е, пълно е. Гледайте какво става. И хората само тук така. Не е зле. Пастирана риба с картоф. Това ще го направя в нас. Аз не съм любител на рибата, много мразя риба. Но това е вкусно и понеже традиционно го хапвам. Някои хора ме гледат. Да. Е топло. Супер. Приятели, добро утро! Днес ми е последният ден в Португалия. Даже полуден, тъй като е много кратко времето. Стигнах си багажа. И всичко ми се побра. Надявам се да не е над 10 кг, защото за 4 дни имам багаж позволен само 10 кг. Така. Всичко е готово. Няма начално край. Тук това го слагам. Всичко съм опразнила в бадите. Ето ме. Така. Нали всичко съм опразнила. Тъй. И имам 20 минути за закуска. Качваме се на автобуса. И тегляме към Кабо да Рока и Синтра. Това са 2 градчета. Виждаме ги и айде към летището. В 3 часа след обяд трябва да сме на летището. Айде, оставям ви. Ще ви снимам после. Това ми е закуската. Искам само да ви покажа другата купа.
пълна купа с ананас и добавих още малко други плодове, за да така за разнообразие. Иначе всичко вътре е пълно с ананас. Откакто разбрах, че ананас е толкова вкусен и е същи като този доминикана, просто много ям. И сега си наваксвам. И следен ден ям колкото се може повече ананас. Първото място, което посещаваме е най-западната част на Европа, даже в цяла Евразия всъщност. Кабо да Рока. Искам да видите колко е красиво. Стойте. Погледнете какво става. Красота. Това е най-западната част на Европа и аз съм стъпила тук. А това е Атлантическия океан. Вижте. В момента се намирам в един замък в Синтра, едно много красиво и живописно местенце. И този замък се казва Кинта де Региналейра. Нали така беше? Региналейра. И е много красиво. Искам да видите какви хубави местенца има в този замък. Току-що си взех един фреш и техният португалски десерт. И просто седнах на едни стълби и се наслаждавам на единственото слънце, което усетих в тези дни в Португалия. На ето тази гледка. Чакам да мине един час и да се кача в автобуса и да потеглим към летището. И мисля, че това ще е последното видео, в което записвам. Ето го десерт. Наистина е уникално вкусен. Даже ще взех 6 такива в една опаковка за вкъщи, за да дам на мама и тата да пробват. Вече сме на летището. Скараха ми се, че снимам и че не спазвам линията, но както те.